Кога разбрах, че е любов? Кога разбрах, че е любов? Застрелваш въпрос. I will ask you one question. When did you find out it was love? It's like, it's hard with the dates. I think like maybe 1 year later after we met. Around that time. It wasn't like, you know, one moment. I think it was building up gradually. We have like not a usual, you know, relationship because we met on the internet and we were like chatting for more than 1 year, and after that we met. So yeah. So after that we met and COVID started, so we were separated again. When you understand this is love? When I see the person and my feeling in my stomach like butterflies, and I want to be more energetic, more active, I would like to do more for this person, to be productive by myself, and I'm very happy. It's about us. Yeah. When did you understand it was love? After our first holiday together. After our first holiday together, when we spent 2 weeks in Turkey and we slept together, and then I realized that I didn't want to sleep alone ever again. That's it. When did you find out it was love? The first evening. Right when I saw her, it was lightning struck me. That's true, because he said the first evening, you're the person I would like to marry. That's So true. there's not a lie. Are you married? Yes. 32 years this year. Yeah. And grandfather and grandmother. Yeah. Кога разбрах, че е любов? И като магуш на първи път. Толкова. Правеше различно тази прегръдка от другите прегръдки? Ами може би това е нищо. Стандартите са ниски, Това е. Мъжете не биват прегръщани, така че ако на теб не ти хареса отговор. Не, ако... Не, мисля, че е много реалистичен отговор. Еми да. Първата прегръдка, така е. Еми? Кога разбра, че е любов? Ами ще бъда честна, още не от първия път. Обаче някъде вече втория, третия път осъзнах, че наистина всичко е реално, защото любовта не е просто една дума да кажеш обичам те или... В смисъл това е доста силна дума, която не можеш да я кажеш от първия, от втория или от третия път, поне аз така го чувствам, не за всеки е така. Но да, някъде около втория или третия път разбрах, че той е човека. Имаме и дете, така че това е, да. Това е според мен най-голямата любов. Какво точно стана втория, третия път? Как? Не, просто от самото излизане, защото от първия път няма как да разбереш човека дали е за теб или не. Трябва няколко пъти да излезете заедно, за да разбереш смисъл какво иска точно, дали сериозна връзка и така нататък. Да, това ми беше въпрос. Каква е разликата между първия и втория път? Първия път излизате просто като приятели, не се познавате, опознавате се, нали, откъде си, що си, къде учиш и така нататък. А втория път вече, нали, по-задълбочени теми, например, като вече и семействата и така нататък. Той, например, ме запозна третия месец с семейството си, което за мен беше вау и всъщност тогава разбрах, че той е сериозен и вече, нали, тръгнаха нещата и аз се влюбих в него. Още първия ден. Какво стана първия ден? Ами запознахме се и веднага се влюбих. Преди това сте имали други първи срещи, какво е било различното в тази точно конкретно? Ами ние буквално се видяхме в дискотека, което е супер странно, понеже, нали, в дискотека всеки си мисли, че не може да намери любовта. И просто се видяхме в дискотека супер случайно и всичко стана. И на следващия ден излязохме и вече всичко беше готово. Колко време сте заедно? Почти 2 години. От другия месец правим 2 години. Да.
преди 45 години. Вече. Да, тя отговори правилно. А при вас? При 45? Може да се каже да. Какво стана точно? Еми тогава се запознахме. Още от пръв поглед? Абсолютно, да. Какво беше различното от другите първи погледи с други момичета? Еми, различното е, щом вече 45 години сме заедно, значи имало нещо различно от другите запознанства, които сме имали. Идва ли ви нещо на ум, което може би е било различно? Еми, може би тогава любовта е пламнала. Добре. Между нас двамата. Да. Кога разбра, че е любов? О, аз това го знаех. Аз нямах съмнение. Мисля, че ти не беше съвсем сигурен, обаче аз го знаех. То няма кога. То по-скоро е вътрешно усещане, ама то не може да го опишеш в някаква времева рамка, правилно да го... Нали, то беше тогава, когато видях нещо си. Това е преживяване вътрешно. И те са по-скоро съвкупност от някакви много дребни, мили ежедневни действия. С примери мога да напиша, цяла тетрадка мога да изпиша с примери. И те са се дребни. Такива жестове, грижовни, много мили. Не мога да дам нещо конкретно. Много ми е интимно да споделям такава информация. Така че не мога да го изкажа, но просто е нещо дребно, което знаеш, че винаги си искал да го видиш в някого и да се чувстваш по този начин уютно да ти е, като че си у дома. И когато това се случи, и знаеш, че е любов. Кога разбра, че е любов? Кога разбрах, че е любов? Когато ме погледна с тези твои хубави бистри очи, с тази очарователна усмивка, когато разметна коси, тогава разбрах, че това е любовта. За мен, към теб. Това е. Това е чувство. Не винаги може да се описва, но за мен това е чувство и емоция в повечето случаи. Да, точно така, като пърхаш с миглички. За мен това е любовта. То е чувство, то е емоция, то се изпитва. Това е когато погледнеш човека, да те разбира, да знае кога да замълчи, да знае кога да те подкрепи, да знае кога да ти каже правилните думи, за да те подтикне да направиш дадено нещо. В това се изразява любовта за мен. Какво беше различното от другите погледи и пърхане на очи, които сте... Кой е казал, че имало други? Аз, както и тя знае, аз съм казвал, че един ден, в който искам да имам семейство и да имам деца, за мен тя е човека, с който съм искал да направя тази стъпка. Това е различното. Както казах, всеки има някакви усещания, всеки има определени чувства и когато още преди да сме направили тази стъпка, аз съм заявявал, че един ден, когато това дойде, за мен най-правилният човек е тя. Затова съм избрал нея. Това е различното, в което мога да опиша с думи. Останалото вече са си чувствата и всеки изпитва и изразява чувствата по различен начин. Кога разбра, че е любов? Ами, когато дойде тук, в Варна, и започнахме да излизаме. И някак се усетих вече връзката просто между нас и всички спомени, които почнахме да създаваме. И усетих, че в мен нещо просто се запалва. Ами, не знам, просто свободата, която имам да си говоря с теб за всичко, което си мисля и това, че някак се предразполагаш да бъда себе си.
и да кажа всичко, което... Да, и да си изразявам емоциите свободно. Любовта, без да се замислям. Дали нещо е правилно или не. И всички, даже просто разходките за мен са нещо много специално и прекарването време с теб. Няма значение какво правим. Вкъщи, като сме заедно и примерно си готвим нещо и просто се научаваме на някакви нови неща. И вчера ледените кънки, като ходихме да я. Вчера го учих да караме ледени кънки. И се понаучи. Ще ходим още пъти. И да, видях просто, че успявам да помагам. И той също ми помага доста често. На втората ни разходка. Защо? Защо? Защото се смееше на моите глупости. Само един единствен въпрос, да. Момента, в който съм разбрал аз, че е любов, нали така? Как застрелваш въпрос? Ами, аз го обвързвам с моите действия. И сега ще кажа кога разбрах, че е любов. Един път го говорих и още в самото начало, до сега с всичките ми връзки, винаги ми е изниква въпроса кога ще се разделя с това момиче. Обаче с нея това нещо, този въпрос никога не изникна. Още от самото начало и никога не съм го имал като питанка. Защото някак си усещах, че не искам да се разделям с нея и няма да се разделя с нея. И дали защото си паснахме по-така, в смисъл да не казвам по-кротка, да не изглежда много така, дали защото си паснахме повече двамата като характери. Не мога да кажа, но за мен просто от самото начало си беше по-съвместно. Докато в предните ми връзки винаги имало някакви битки. И такива взаимоотношения, които човек не харесва. Така че бих казал, не точно в самото начало, ами в момента, в който заживяхме заедно и видях, че всичко е наред, разбрах, че вече няма да имам проблем. И превратната точка е, когато реших, че тя може да бъде майка на моите деца. Ами, може би много по-рано, отколкото съм предполагал, че може да се случи. Сигурно след първия месец, колкото просто имахме толкова много общи работи, аз намирах себе си в теб. И тогава просто отношението ни, как в някакви ситуации бихме подходили към други хора, това, че еднаква храна най-малкото харесваме. Не знам, наистина, просто аз тогава още и на нея и казвах, че като съм с нея, все едно съм сам, което тогава прозвуча зле, обаче също исках да кажа, че мога да съм себе си, да съм така, както с други хора не бих бил. И... Кога разбра, че е любов? Когато за първ път се целунахме. Тогава. Какво стана тогава? Ами... Почувствах така вибрации по цялото тяло. Разбра, че е любов. Ами, разбрах, може в първи момент, когато те видях. Какво стана тогава? Ами тогава просто се загнезди в съзнанието ми завинаги.
В момента, в който те видях. Какво стана тогава? Запали ми сърцето и не можах да откъсна поглед от него. Още в момента, в който започнахме да си говорим с него, разбрах, че определено имаме много общи неща. И моментите, в които започнахме да излизаме все по-често, тогава разбрах, че всъщност той е другата моя половинка. Изгубена. Вече намерена. Към 6-тия месец. Какво се случи тогава? Ами... Зимната ваканция мисля, че беше... Преди 10 години. Зимната ваканция. Тогава бяхме разделени и така го усетих по, нали... Знаете нещо. Така го почувствах. Кога разбрах? Когато те съмнах за първи път. Беше кога? Преди 15 години, 16, някъде. И си казах, че ти си моето момиче. Кога разбрах, че е любов? Когато се срещах с нея ли? Първият ми кощ. Запознали сме се на една забава. Дългите години, казах ви, преди 47 години сме, от 47 години сме семейни. Още първата среща усетих вътрешно те наречените пеперуди, изтръпнах, припотих се приятно и разбрах, че ще е тя. Между другото, бяха 30 дами на една забава. Аз се насочих към нея. Да давам ли още доводи, или? Какво беше различното от другите дами? Как по-различното? Това, че я почувствах с душата, а не с очите. Това беше цялата работа. И то ми беше достатъчно, не беше необходимо изобщо да се задавам въпроси. Тя ли ще е, няма ли да е тя, ма има по-хубави. Наистина имаше страхотни мацки. Тя също беше страхотна. Тя и сега е страхотна, той различава от предните. И затова сме заедно. Да. Любовта има навсякъде, стига да я усетиш. Не да я търсиш. Значи, ако я търсиш, то не е бакалия за сирене. Любовта е чувство. Усет. Душа. Душата усети ли? Тялото е формата. Съдържанието е душата. Кога разбра, че е любов? Може би първия месец. Още. Чувствах се по-особено, по-превъздигнато или как да кажа. С пеперудите в стомаха, тръпката постоянно, че искаш да го видиш. Някакси тогава, още първия месец. И аз по същия начин разбрах, че е любов още при първата ни среща, когато се запознахме, тъй като и двамата бяхме преди това в по-труден период и де-факто ние един за друг бяхме нашето спасение.